Мечков с номер 10 и неговото БМВ Е36. Първата закриваща серия за този бял баварец на Росен Мечков, от който очакваме доста добро представяне. Който му е кара, пак това е загряващата серия. Ако имаше още една девятка в номера, нямаше да има това завъртане. Все пак това уважение към момчетата с флаговете, една перфектна комуникация и шоумейство, което виждаме. Ако имаше още една девятка в номера, щеш да годим за лъженката. Първата квалификационна обиколка на Росен Мечков. Бяло Е36, което не трябваше така да се завърта. Виждам вече разярен, за да бъде доста по-бърз. Кой се ти така? Жълтия флаг. Да се надяваме, че в следващата обиколка господин Мечков ще покаже своя професионализъм. Няма да допусне нито едно завъртане. Две са квалификационните обиколки. Първата загряваща преди това, която подгрява гумите и доброто настроение. Всички приятели, петък след обяд, 9 септември на картинг писта Варна. Един празник, който на времето се празнуваше с много кебабчета и кюфтета. Възрастни мъже излизаха с костюми и медали. Който няма медали, слагаше значка. Ето е втората обиколка на Росен Мечков. Тук не трябва да виждаме нито едно завъртане. Искаме само зелени флагове. Първите два завоя са перфектен дрифт. Третия флаг отново е зелен. Четвъртия е жълт.